Здравейте, мили жени! Днес ще говорим за една деликатна тема – изневярата. Целта на това видео не е да ви плаши или обвинява партньора ви, а да ви помогне да разпознаете сигналите и да се предпазите емоционално. Понякога не е нужно да видите с очите си, за да разберете, че нещо не е наред. Интуицията и психологическите признаци са там, за да ни подскажат. Ще разгледаме 5 основни признака, като включваме и примери от реалния живот, за да ги разберете по-добре. Здравейте отново, от мен Съветник. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. Първи признак – емоционално отсъствие и загуба на близост. Първият признак е емоционалното отсъствие. Това е моментът, когато той е физически до вас, но емоционално далеч. Разговорите стават кратки и повърхностни. Питате как е бил денят му, а отговорът е едно «добре», без желание да сподели повече. Например, една жена сподели, че след години брак съпругът й започнал да се прибира късно от работа, но когато е вкъщи, гледа телевизия или телефона си и почти не говори с нея. Дори когато тя се опитала да обсъди общи планове, той отговарял с «не е важно». Това е класически пример за емоционално дистанциране. Знак, че вниманието му е насочено към другаде. Важно е да отбележим, че временната умора или стрес не са винаги сигнал за изневяра. Но ако този модел се повтаря дълго време и усещате вътрешна празнота, това е повод да обърнете внимание. Втори признак – тайни, дистанция и защитно поведение. Вторият признак е когато започнат тайните и защитното поведение. Телефонът е винаги заключен, често изчезва за кратки обясними ангажименти, а въпросите ви се посрещат с раздразнение или дори обвинения. Например, една жена забелязала, че съпругът й изключва телефона, когато е вкъщи, или излиза да отговори на съобщения навън. Когато попитала за кого е бил разговорът, той се ядосал и казал «нищо важно». Това създава напрежение и усещане за непрозрачност във връзката. Психологически, тайните често са начин да се предпази човекът, който е извън връзката. Но дългосрочно това разрушава доверие и сигурност. Трети признак – промяна в отношението към вас, студенина или необяснима агресия. Третия признак е внезапна промяна в отношението към вас. Мъжът може да стане студен, дистанциран или обратното. Прекалено мил, сякаш компенсира вина. Например, една жена разказа, че съпругът й започнал да я критикува за всичко. От начина, по който готви, до дрехите й. Преди това той рядко правил забележки. В същото време, когато той бил изключително мил и внимателен, тя усещала странна дистанция, сякаш не е само към нея. Психологията обяснява това като проекция на вътрешната вина. Вместо да се изправи пред собствените си действия, човекът проектира напрежението върху партньора. Това е сигнал, че емоционалната връзка е компрометирана. Четвърти признак – отдалечаване на физическо и интимно ниво. Четвъртия признак е намаляване на физическата и интимната близост. Интимността е отражение на емоционалната връзка. Когато тя изчезва или става задължителна, това често показва, че вниманието му е насочено другаде. Например, жена споделя, че съпругът й вече рядко я прегръща или целува. Дори когато тя опитва да възстанови близостта, той я отхвърля или казва, че е уморен. В същото време той изглежда заинтересован от външния си вид и често се усмихва на нови хора, когато са навън. Този признак е болезнен, защото за жената близостта е начин да се свърже с партньора си на дълбоко ниво. Липсата й е силен индикатор, че емоциите му не са насочени към вас. Пети признак – вътрешно усещане и интуиция. И последният, но може би най-важен признак е вашето вътрешно усещане.
Когато нещо не ви дава покой, когато усещате тревога или напрежение, не го игнорирайте. Интуицията събира всички малки сигнали, които умът се опитва да оправдае. Например, една жена разказва, че постоянно имала чувство, че нещо се крие. Тя не виждала директна причина, но усещала промяната в поведението му. Дребни лъжи, извинения, тайни разговори. В крайна сметка, когато проверила, се оказало, че той е започнал връзка с колежка. Интуицията често е наш най-добър съветник. Не я подценявайте. Тя говори за вашето емоционално здраве и сигурност. Заключение. Искам да ви напомня едно много важно нещо. Изневярата никога не е ваша вина. Тези признаци не са присъда, а знак да обърнете внимание на себе си, на чувствата си и на връзката си. Любовта трябва да носи сигурност, спокойствие и радост. Вие заслужавате честност, уважение и истинска емоционална близост. Ако усещате тези признаци във вашата връзка, не се обвинявайте, не се страхувайте да говорите и да се защитите. Вашето благополучие е важно. Споделете това видео с приятелки, които може би имат нужда да чуят тези сигнали, и помнете, вие сте важни, вашите чувства са важни и заслужавате любов, която не ви кара да се съмнявате в себе си. Това беше за сега от мен, съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако видеото ви е харесало, споделете в коментарите. Не забравяйте да харесате, абонирате и натиснете камбанката за повече съдържание като това в бъдеще. Споделете видеото, за да достигне до повече хора. Благодаря, че остана до края.